Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща. Христо Пацев пише по темата за отношенията отново в Ферари, като споменава отново увеличаващите се слухове за неразбирателство между Матия Биното и Арива Бене. Има ли някаква информация в тази посока, защото очевидно Ферари губят ценни кадри и в последните години от техния екип си тръгнаха хора като Алдо Коста, Джеймс Алисън, Саси, сега дали няма да се случи същото и с Биното. А значи наистина има подобни слухове, че Матия Биното е на път да си тръгне от Ферари, да отиде в Мерцедес, тъй като е сериозно ухажван от Тото Волф. В същото време пък се говори все по-усилено, че вероятно Джеймс Алисън ще се върне в Рено, в Лотус, там където беше направил един от най-впечатляващите си проекти автомобили в миналото. Има много сериозна оферта, т.е. от страна на Енстън, там където се помещава фабриката на отбора. А що се отнася до Биното, съвсем не е случайен интерес от страна Мерцедес към него. Наистина той е в основата на успеха на Ферари в последните две години като автомобил. Отношенията между Биното и Арива Бене обаче, които бяха обект на толкова много коментари, особено в Италия, през лятото, в последните седмици се подобриха значително, защото аз мисля, че сме говорили по тази тема в отговори на ваши въпроси и друг път. Наистина, онова, което Маркьоне имаше вероятно като план, не казвам, че е 100% сигурно, но се твърдеше, че е така изградил бъдещето на Ферари в следващите години. Онова, което той смяташе да направи, бе още през следващата година да поеме ръководството на Ферари като президент, да отстрани полека-лека Арива Бене и заедно с Биното да развиват отбора в следващите години. Естествено, сега при вече новата структура на Ферари, без Маркьоне, Арива Бене се чувства много по-сигурен в своята позиция. Луис Камилиери, който е реално президента на Ферари, е човек, с който той работи в продължение на 20 години в Филип Морис. Познават се прекрасно, той се чувства по-сигурен в позицията си и ако изобщо имаше някакво напрежение в някакви предходни периоди между Арива Бене и Биното за това, че единия или другия по един и по друг начин не е перфектен в своята работа, нека така да го кажем най-меко. Сега тези отношения са туширани в огромна степен. Сега дали Тото Волф ще успее да привлече Биното, трудно е да се прогнозира. Има такива разговори със сигурност, това е факт. Но при какви условия той ще е склонен да напусне Италия, да се премести в Великобритания? Дали няма да е по-добре заедно с Арива Бене да постигнат големи успех, да стигнат до него? Дали той изобщо ще получи възможност в следващите година, две, да работи така както иска с екипа? Мисля си, че сега нещата са много по-добре подредени и за него в Ферари и едва ли с лекота би си тръгнал, но в крайна сметка не се знае. Иначе наистина Ферари загубиха част от добрите си специалисти през годините и огромната част от тях отидоха в Мерцедес, но ако това се случи с Биното, със сигурност ще бъде много, много сериозен удар, защото той е човека, който изгради тази техническа структура и проекти, които в крайна сметка са безспорно на изключително ниво в последните две години. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.